Имаме два останали апартамента в сграда ново строителство в централната част на град Габрово. Апартаментите са на втори и на трети етаж, около 80 квадратни метра. Вече сградата е САК 15, поставена е дограма на Рехал антрацит. Имаме направена замазка по подовите, паковане стени на турбозол. Все още има свободни парко места. Ако искате да живеете в центъра на града, в нова сграда с модерна визия и цена от 1000 лева на квадрант, може да се свържете с нас. Общите части също са нафиналени там, поставени асансьора, подовите настилки са налепени, разводките за гъста са монтирани, така че остава много малко време до въвеждането в експлоатация на сградата. Предимството е, че сте близко до детска градина, малка кооперация и свестни комшии.